Здравейте, приятели, добре дошли! Днешния ден е празник, защото нашият отбор излиза в FA Cup срещу отбора на Лийдс. Елитният отбор на Лийдс, нека видиме в какво състояние са нашите играчи, дали имаме възможности въобще да се бориме срещу елитен съперник, защото след известно време ще бъдем във Висшата лига и там ще има много такива дербита. Излизаме с най-доброто, с което разполагаме, и играеме на максимум, пък каквото стане. Ето го съставът на Лийдс. Меслиер, Ейлинг, Йоренте, Купър, Фирпо, Отавия, Рафиня, много класен е Рафиня, Далас, Кастроволи, Харисон и Бамфорд на върха на атаката, който също е един много класен играч. Рафиня много ми харесва, като цяло би го взел в нашия отбор. Ето ги нашите момчета, Брис Самба на вратата, Мохамед Драджер, Джо Уорел, Тяго Джао, Макс Лоу, Райан Йец, Фурна, Цингер Нагел, Пино, Грабан и Мартин Минчев, който се намира в една отлична форма и намери най-доброто от себе си. Показва го всеки един матч, нека видим дали днес ще е така. Хайде, играем матча на абсолютно 100%, защото все пак FA Cup е една магия. Една магия за отбори, които са в по-долното равнище като нашия. Вижда се разликата от отборите в нашата лига и от отбора на Лийдс. Някак си доста бързо си подава, доста по-различно е. Към момента нямаме никакви възможности и определено матчът е труден. Ето го Рафиня. Възможно за удар там, браво на Брис Самба. Филип Цингер Нагел. Луис Грабан ще може ли да подаде там? Това е Ереми Пино. Добро подаване! Възможност не, засада има. Засада има. Филип Цингер Нагел, възможно за нашите. Дуспа, дуспа! Това беше Луис Грабан всъщност, не Филип Цингер Нагел, но няма значение, защото това е дуспа за нашите в 33-та минута на срещата. Ето го това навлизане на Луис Грабан. Той ще изпълни дуспата. И пропуск! Пропуск на Луис Грабан. Това беше нашата възможност. Сам си я спечели, но за съжаление това е футбола. Изпуснахме. Луис Грабан. Възможност към Луис Грабан. Пропуск там, още един удар. Приятели, надявам се клипът до тук да ви хареса и да задържи вашия интерес до края. Ако е така, дайте лайк, коментирайте, абонирайте се и цъкнете камбанката. Дайте да победим този алгоритъм на YouTube, който изключително много ме дразни. Дайте да съживим този канал. Благодаря ви от все сърце. Корнер. Удар! Какъв удар и какво спасяване! Оу, какви възможности! Бих казал, че този матч е най-добрият ни матч. Определено излизаме с голяма амбиция и голямо желание в него. Филип Цингер Нагел. Марто Минчев! Възможност за Марто Минчев! И отново спасяване на вратара на Лийдс. 61-ва минута. Не можеме и не можеме. О, нарушение там. Жълт картон, точно така. Изнервени са играчите на Лийдс. Нашият отбор към момента предлага много по-добра игра, но за съжаление не можем да поведем в резултата. Сега грешка. И тази грешка може да е фатална. Но намесата на Джо Уорел е блестяща. Отново грешка обаче за нашите. И сега ще има възможност 1-0 за Лийдс. Нищо не направиха Лийдс, кой знае какво, но тази грешка там.
От тази грешка се възползва Рафиня, който подаде на Харисън и той отбеляза гол. Аз трябва да направя някакви промени. Много обичам да играя с Луис Грабан, но вече е изморен. Трябва да го смена. Алекс Майтън ще влезе. Отново правим същите промени като миналия матч. Нужна ми е класа в отбора. Нужно ми е сигурност в центъра. Сигурни, добри подавания, добри отигравания, за да можем да направим нещо повече. И дано Дженкинс предложи тези добри подавания в центъра, защото няма много време до края на матча. Това е някакъв удар, от който става един на един с рикошет. Мартин Минчев ли е това? Той е магьосан вече да вкарва от всякъде, разбирате ли? Мартин Минчев е просто блестящ. Един на един изравнихме, просто не очаквах, не разбрах какво се случва дори. Ето го тази комбинация, ударът там и рикошета, вратарът на Лийс не можа да реагира. И Марто Минчев за пореден път през сезона е този, който бележи. Той просто е орисан да бележи за нашия отбор. Не знам колко гола има вече, трябва да видим статистика, но определено това момче показва защо го взехме и... Общо взето е един невероятен, изключителен нападател. А това е Филип Цингернагел. Йереми Пино. Възможност за нашите да вземе матча. Трябваше може би да подава. Трябва борба, защото виждате как Лицо никакво положение не могат да вкарат гол. А ние се мъчиме за нашия гол толкова много време вече. Отново към Марто Минчев. Марто Минчев, хайде Марто, ти можеш да вземеш матча, аз го знам, вярвам в теб и ти го правиш в 80-та минута на срещата. Мартин Минчев прави резултата 2 на 1. Браво бе Марто бе, браво бе Марто бе, изключително, изключително. Втори гол на Марто Минчев и обърнахме елитния отбор на Лийдс, след като пропуснахме Дуспа, оцелихме Греда, играхме много добре. Първите ни минути не бяха добри. Отбора на Лийс стоеше много по-добре от нас. Но след това се покупитихме и показваме, че имаме бъдеще. Можем да играем с елитни съперници, но нека да не бързаме. Защото има време все пак до края. Възможност пред Лийс. Браво на нашите. Забъркали сме бетона. Паркирали сме автобуса, както се казва. Тук обаче дано да не сгрешим. 4 минути продължение. Възможност сега за Лийс и резултата е 2 на 2, изравнен от Бамфорд. Определено днешния матч е изключителен. Мартин Минчев е нещо изключително. Просто не съм вярвал, че по такъв начин ще взема играч българин и той по такъв начин ще се развие. 7-1 му показва рейтинга, ние го взехме на 67 мисля, но нека видим статистиката му. Ето го Мартин Минчев, 17 мача, 8 гола и 2 асистенции. Отличен е. Луис Грабан е 25 мача, 18 гола и 7 асистенции. Също отлично представане. Филип Цингернагел с 9 гола за 23 мача. Йереми Пино и той намира вече себе си. 5 гола, 4 асистенции, след като започна много зле. Алекс Майтън с 7 асистенции. Общо взето, това е нашия отбор. Ами, приятели, оставам ви го този матч като цял епизод, защото просто беше невероятно изживяване, истина и за мене. Не знам какво да ви кажа. Аз много харесах този матч. Продавахме кафу за 1 100 000, нямаме пари и имаме нужда да съберем свежи кинти. И следващият матч срещу Лийс ще бъде в отделен епизод, защото тия матчове просто ме накараха да вярвам, че тази игра е много добра и наистина е така. Кариерите са изключителни. Това от мен, приятели. Не забравяйте да коментирате, да оставите по едно харесване. И те така те. Хайде, продължаваме напред.